Здравейте, хора! Аз съм Светлана Радева, майстор везбар и доктор, а от средата на 2018 година издател и главен редактор на списание "Живей България". Днес правя едно малко по-различно видео, което е за материите, върху които е изработвана традиционната българска шевица. Далеч съм от идеята да се преповтарям с това, което прави в момента Ирения Мами в групата шевици от балканските страни. Там тя много подробно разяснява какви съвременни материи са подходящи за различните видове везба и кои са най-подходящите игли и конци за съответната бродерия. Днес ще ви върна назад във времето. В етнологията много често ще срещнете, че бялата памучна прежда, от която са такани голямата част от ризите, които намираме днес все още по скриновете в селата, започва да се внася през средата на 19 век от Цариград, приблизително по времето на Кримската война. Само че пропускаме една много съществена подробност. През целия османски период, през цялото османско владичество, има едно много интензивно движение на стоки между османските владения и Западна Европа. Поради тази причина е логично да предположим, че внасянето на бялата памучна прежда започва много по-рано. И действително е така. Случайно преди години попаднах на едно такова изследване, което в момента може да се намери само на немски език и в България, доколкото знам, го няма. Интензивен поток на стоки има и в двете посоки. Така е съвсем нормално, съвсем логично да намерим по селата ризи с история, изработени от памучна мора, от памучна прежда, фабрично предена, които са изработени преди средата на 19 век в българските земи. Така, това е едната страна на въпроса. Другата, много така съществена, е какво е мястото на конопа и на памука като влакнодайна култура в нашите земи. И памук, и коноп са отглеждани в продължение на векове. Тук една голяма част от памука се използва за ръчно предене и от него се изработва памучно платно с по-едра структура. Голяма част от шевиците в Самоковско и в момента са от този тип платно. Релефно, красиво, върху което пъстрата самоковска шевица изпъква изключително добре. Много често са използвани и двата типа памучно влакно за целта. Едновременно и памучното, което се внася, памучната мора, от която се изработва финната материя, също и другата тъкан, която е изработена от преденото памучно влакно в домашни условия. Друг е въпроса, конопа за какво се използва. Конопа дълго време е основна влакнодайна култура в българските земи. Все още в почти всяко село можем да намерим възрастни хора, които да ни разкажат как се е обработвало конопеното стъбло, за да се получи съответната нишка. Това е култура, която е отглеждана съвсем доскоро. Като любопитна подробност ще ви разкажат и това, че на неспокойните кърмачета много често са давали чай от листата на коноп. За какво е използван коноп? Логично е в продължение на столетия да е основната влакнодайна култура и тогава цялата
риза е изработвана от коноп. В момента обаче най-често попадаме на ризи, които са частично изработени от конопени влакна. Това е тази част, която не се вижда от престилките при двупрестилчената носия и сукмана при сукманената носия. Тази част от ризата, която се подава от връхните дрехи, винаги е била от памучно платно, за да се вижда тази по-красива, по-финна материя. Така, това не означава обаче, че конопеното платно не е качествено, не е с финна структура. Днес съм приготвила да ви покажа едно такова платно. Ето вижте го. Такано е при домашни условия. Подарък ми е от една възрастна жена, която помнеше, че е изработвано от нейната майка. Това е финно платно, което може да бъде използвано за всякаква шевица. В конкретния случай ще ви направи впечатление, че основата е от памук. Днес се връща модата да се носят конопени тъкани. Мода е условно казано, защото много лекари установяват, че за човешки организъм е много здравословно до него да се допира конопеното платно. Така че съвсем логично е да намерим по селата ризи, изработени от различни материи. В по-новите времена, вече 30-те, 40-те години на миналия век, се появява и коприната. Особено селищата, които са разположени близо до големите търговски центрове или които са с кръстопътно положение, много често се снабдяват и с коприната. Дори не е било въпрос на пари, а въпрос на стокопоток и на разбирания и на мода. Така че в момента има едно многообразие по отношение на тъканите, от които е изработена ризата от традиционното българско облекло. За повече информация по отношение на традиционното българско облекло, шевиците, традиционната кухня, традиционния празничен календар, търсете списание "Живей България". В момента сме обявили една промоция, при която може да купите всички броеве на списанието с 40% отстъпка от коричната цена. Тоест, броевете, които са с цена 5 лева, да ги закупите на цена 3 лева. За хората, закупили броевете от 1 2018 до 1 2023 година, последният брой 2 2023 година, е подарък. Идеята ни е по този начин списанието да стигне до своите читатели. Така, при корична цена 124 лева, вие заплащате 60 лева и получавате целия набор от списания. Там ще намерите цялата необходима ви информация. Ако ви е необходима отделна шевица, отделна информация за някой район, търсете Фейсбук страницата на списанието, търсете и групата "Списание и Живей България" в интернет и ще получите необходимата ви информация. Толкова за днес. Хубав ден!